Ще успеете да изсушите сцената с колко мегавата танцувате. И преди да кажем кои са следващите изпълнители, бих искал с аплодисменти да благодаря за щедрото сърце на още едни наши приятели, без чието усилие, без чиято помощ нямаше да бъде възможен този фестивал. Това е Обединен банков сервис, фирма за банково обслужване и сервис. Благодарим им от сърце. А следващите участници, които ще се покажем пред вас, са Школа за народни танци Нартан. Тяхната школа е създадена през 2011 година с ръководител Пламен Ганов. Те ще изпълнят хората, които са подготвили четворно и едно от най-тежките хора от Шопския регион – Краловско хоро.